Съжаляваме, бях объркал бутоните и спрях клипа. Това ще е втора част. Намерихме това готино място на На същото място, ето просто ние там се опитахме да оцелеем. Да. Тук просто заобиколихме от тук и видях това място и влязохме. Да. Тук ще ни е къщата, така да кажем. Да, поне няма да ни вали толкова дъжда. Ако ще има скоро дъжд, защото не ми се вижда скоро да има дъжд. Добре, сега храна имаме, знаем къде има. Да. Вода. Сега малко да сложим материали по земята. Да върнем да наберем материали. Защото малко Аз ще направя на пауза този път. На пауза. Може да не правя. Този път ще се постарай да е точно бутона. Да. И ще съберем малко материали. Да, и ще се върнем. Ще спрем клипа, вие го усетите, както винаги. Ето дойдохме пак. Ето, сега Ата ги носи до къщата. Аз не мога да нося, защото снимам. За първи път Ата да носи нещо, защото винаги аз ги нося. Даже и в Майнкрафта. Да, даже и в Майнкрафта като играем, винаги аз ги нося. Човека си върне нещата на мене и ще ми го бърка. Вижте тук колко много има такива. Които ще са ни доста полезни. Да. Ще изсъхнат бързо, но няма никакъв проблем. Като изсъхнат, ще станат на прах. И те ще ни помогнат за, нали, нещо като за подпалка. Да. Стават те. Бързо. Сега почне да се стъмва. Както виждате, много бързо се стъмва. Ако сте идиоти, ще се вържете, че се стъмвам. Защото в момента слънцето бас песен пекам. Така. Къщата ще трябва да намерим огън. Ние сме Bear Grylls. Да, бе. Ти никога не можеш си той откачения. Да, човек. Убива змия с зъбите и си чупи врата, то се лут. Бах ти идиота. Според мен е голям идиот. Доста много опасно го прави. Окей, ще спрем клипа само за да ги сложим. Да ги направим. Да. До скоро. До чао. До след малко. Така, ето направихме си го. Тук ще може вече да лежим. Да, ето Ата легна и ще ни го бърка. Доста е удобно. Аз ще седна. Доста е удобно. Малко буде. Тук и не е проблем, стига да лежим. Така. Добре, сори за първата част пак. Пишете ни в коментарите какво искате да видите, какво искате да правим, да продължим с Survivor. Ако искате ни сега лайквайте. От пръчки ще си направим тук ограда. Ако искате ни лайквайте, не се абонирайте, но само пишете коментар, то и не е важно. Да, и да не е гаден, ако ще пишете гаден коментар, по-хубаво си го пазите за вас, не за нас. Така че, бай, няма какво да правим. Тоест, довиждане. само още едно нещо ще направим. Преди да свършим клипа, мислим да ви кажем нещо. Така, това ще ни е поредицата. Ние ще сме на различни места, като тук решим, че вече не стига толкова време, нали? Не стига, събрали сме достатъчно ресурси да се приберем на друго място. Тогава ще направим на други места, защото има милиони други места, което да си направим. И това беше... Ата, нали си Bear Grylls и аз той? Има ли смелост? Аз не съм Bear Grylls, но малко съм гладен. Той е бахтета банара! Мисля, че това е за този епизод и до следващия епизод. Защото тук има нещо като люка. Което ще го използвам за забавление. Да. Или да се качваме върху него гърбете. Т.е. вълците. Да, фък! Ти нещо много съкладчик, ти нещо може да служи като ограда. Бай, това ще е този епизод. Давайте лайкове, не слушайте, абонирайте се, ако искате. Не ви казвам. Правете каквото решите, ние не се абонирате лайката. Каквото искате правите. Да, довиждане!